Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви. Георги Колапсазов задава няколко въпроса, които са свързани с работата на задвижните системи. Първи от тях, колко състезания може да издържи един двигател с всичките си компоненти, преди да бъде напълно износен, счупен. Крайна сметка, кога се наказва един пилот, след колко смени на двигателите. Аз мисля, че това също е една доста коментирана тема в последните години, че на практика всеки един автомобил, всеки един пилот разполага с три двигателя, с три основни компонента към този двигател, три турбокомпресора, мотор-генераторни групи, две батерии, два контролни блока, които трябва да използва през целия сезон. Тоест при 24 състезания приблизително, значи колко 8 гран-при трябва да имаш с един и същи мотор, с най-важните компоненти и съответно по 12 състезания трябва да направят другите важни компоненти, които са само 2 за годината. Сега при смяната на всеки нов елемент, знаете, следват наказания, преместване на стартовата решетка в 10 места и така нататък. Обикновено се сменя целият пакет, отиваш последен и това беше една промяна в правилата, защото нали, се смятаха 35 позиции назад и така нататък и така нататък. Така че това беше една промяна, направена в последните години, за това, че тогава, когато ти поставиш нов компонент от набора, който имаш изписан, просто трябва да получиш наказание. И това наказание е също ясно разписано. Нов двигател, ново турбо. И виждаме, че това се случва. Те не могат да изкарат практически с тези три двигателя с вътрешно горене, особено при тези промени, които има тази година. Практически много трудно можем да си представим, че някой ще направи целия сезон без някакъв допълнителен компонент, макар че възможно миналата година се случваше и да не получи наказание. Това се става обаче с цената, например, много занижаване на режимите, много по намалени нива на натоварвания и така можеш да издържиш по-дълго. По-дълго с едни и същи компоненти, което пък не е желателно, защото си бавен в конкретните състезания. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.